Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо министър, уважаеми колеги народни представители, България е надарена с уникална природа. Никъде няма такава комбинация от почви, слънце и вода. По отношение на биологичното разнообразие, страната ни е на едно от първите места в света. У нас могат да се видят над 4100 висши растения, от които над 750 са лечебни. 250 вида от тези растения се използват интензивно в официалната и народната медицина. В това отношение можем да се мерим с страни като Индия и Китай, чиято територия е многократно по-голяма от нашата. През 2018 година европейската статистика отбелязва, че България е на първо място по отношение на отгледаните ароматни и лечебни растения. В България са добити общо 81 000 тона билки, което е почти двойно спрямо втория най-голям производител в Европейския съюз, Полша, където са добити 44 000 тона. Испания пък е на трето място с 32 000 тона добити растения. Основната част от продукцията на билкарите и билкосъбирачите отива за износ, като главни пазари са страните от Европейския съюз, но има експорт и за САЩ и Латинска Америка. За съжаление, като първичен продукт, суровина без добавена стойност, без да се преработва в България. Пазарът на билки в България може да поеме 15-20% от производството и събирането на ароматни растения. У нас основно се култивират видове като лавандула, маточина, мента, шипка, кориандър, бял трън. По разнообразие култивираните билки са по-малко на брой в сравнение с диворастящите, които се събират, но по обем са почти равни. С най-голям икономическа значимост сред дивите видове имат 100 растения, които се събират от природата по утвърдени правила. Уважаема госпожо министър, въпросът ми към вас е: каква е конкретната политика на Министерство на земеделието, храните и горите за отглеждането на ароматни и лечебни растения в България? Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Георгиев. Заповядайте, госпожо министър, за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Георгиев, вие подробно разказахте за биологичното разнообразие в България, за богатството му и видовото разнообразие. Предполагам, вашият въпрос касае култивираните ароматни лечебни растения. В този смисъл мога да кажа, че Министерство на земеделието, храните и горите, отдел агростатистика, наблюдава 6 вида култивирани ароматни лечебни растения. Това са роза, лавандула, маточина, корианда, резене, бял трън. В други ароматни и медицински са включени мента, валериана, анасон, градински чай, шипка, лайка, медицинска ружа, невен и други. Площите, средните добиви, производство на някои ароматни медицински растения за 2018 са както следва. Маслодайната роза засети площи 4670 хектара. Лавандулата 11881 хектара. Маточината 2087 хектара. Кориандъра 10695 хектара. Хектара, резенето 4501 хектара, бял трън 2637 хектара, други ароматни медицински 5218 хектара, или общата площ на култивираните лечебни растения и билки възлиза на 41689 хектара. Вземайки предвид почвените и климатични условия на различните региони, традициите сред населението и търсенето на пазара, условно е направено райониране за култивираното отглеждане на билки в България. Райони с традиции в отглеждането на различните видове са както следва. За маслодайната роза това са розопроизводителните райони Казанлъшки, Карловски, Стрелчански, Зелениковци и Черпански. За лавандулата Търговище, Бургас, Благоевград, Монтана, Пловдив, Стара Загора, Варна, Добрич, Русе, Шумен. Ще се въздържа от по-нататъчното изброяване, тъй като ми свършва времето. Каква е подкрепата на тези сектори? Както е известно, основният инструмент за
подкрепа на различните сектори в земеделието, това е подпомагането по Програмата за селските райони. Земеделските стопани, отглеждащи етерично маслени и медицински култури, имат възможност да се възползват от подкрепа по-широк спектър от мерки и подмерки, включени в Програмата за развитие на селските райони в настоящия програмен период, като например подмерка 4.1 инвестиции в земеделски стопанства, подмерка 4.1.2 инвестиции в земеделски стопанства по тематичната подпрограма за развитие на малки стопанства, подмерка 6.1 стартова помощ за млади земеделски стопани и подмерка 6.3 стартова помощ за развитие на малки стопанства. Чрез различните мерки и подмерки от програмата, земеделските стопани могат да получат подпомагане за развитие на стопанствата си, както и инвестиции за модернизиране на стопанствата, включително финансиране за създаването на многогодишни етерично-маслени култури. Само да дам статистика, основната инвестиционна подмерка 4.1, одобрени са 128 проекта, свързани с отглеждането на етерично-маслени култури, с размер на одобрената финансова помощ 43,9 млн. лева. Също проект има по подмерка 6.3. Допълнителна информация да дам в другото време. Може да я дадете на господин Георгиев да се изчете. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо министър, уважаеми колеги народни представители, въпросът, който повдигам от парламентарната трибуна, е за да се види, че това е земеделски сектор с огромен потенциал за развитие в България. Чистата храна, билките, климатът и природата, това е предимството на България пред останалите страни в Европа и извън Европа, особено след изменението на климата и проблема с глобалното затопляне. Аз много се надявам, че в националния стратегически план, който се подготвя във връзка с новата обща селскостопанска политика, това ще намери значение, тъй като според мен трябва да държавата и в лицето на Министерство на земеделието трябва да има по-агресивна политика в тази връзка. И ще дам малко данни. Какъв е размера на бизнеса с лечебните билки в световен план? През 2018 година той е бил към 200 милиарда евро. И всяка година се увеличава и това са само и единствено продажбите на концентрати на лечебни билки, които в България растат навсякъде и се отглеждат, разбира се, и култивирано. В същото време световен мащаб пазара на иновационните лекарства през 2018 година е бил около 1,4 трилиона или 1400 милиарда евро производство на лекарства, с които България се гордееше преди 1989 година. Аз ще дам само един пример. Забележете, Холандия има три пъти по-малка земеделска площ от България, но в същото време се произвежда толкова много земеделски продукти, че успява да изнася за 100 милиарда евро годишно. На какво трябва да се обърне внимание в тази връзка? Завършвам, госпожо председател. В заключение, за утвърждаване на страната ни като рай за полезните растения, оползотворяването на ресурсите, с които разполагаме, няколко са основните стъпки, които трябва да извървим. Три изречения. Най-важното е да подобрим качеството на основните продукти, като ги предлагаме на пазара не само първично обработени, но и с висока добавена стойност, което ще доведе до много по-високи доходи на сектор. Важно е също така да се разработи и нишата с биологичното производство, което има бъдеще в целия свят. Само залагайки на чистото производство и събиране, страната ни може да остане лидер в тази сфера. Благодаря за вниманието. Благодаря, уважаеми господин Георгиев.